Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, днес играме Scrap Mechanic. От доста време ня бях играл, а именно когато си преинсталирах компютъра. Чак от преди това ня бях играл и сега се завръщаме. Направих си напълно нов свят, защото изобщо не ми се занимаваше с стадия. Не знам как се е запазил, но се е запазил. Искам да ви кажа, че за другия канал вече имам 80 000 абоната, за което много ви благодаря и скоро ще направим giveaway-че. За жалост няма да може да бъде днес, може би след 1-2 дена ще го направим. Така, сега може би се чудите какво ще правим. Не, нищо няма да правим в този клип, а само ще ви покажа няколко неща. Най-накрая пуснаха workshop-а и за Scrap Mechanic и всеки, който е направил готини неща, си ги е поснал естествено в workshop-а. И аз се абонирах за някои от тези неща. Днес ще разгледаме някои от нещата, като да видим с кое ще започнем, да речем 1, 2, 3, 4, така. Виждате, имаме 4 неща, започваме с четвъртото. Една покебол топка, която се трансформира в кола. Покебол Runner Team, което си нямам идея какво е. Това също си Centipede, това трябва да бъде стоножка, която стоножка си нямам идея. Как ще върви, просто вижте я. И 80-80, което е от Междузвездни войни или Star Wars. И така, да започнем с него. Вуаля! това как се макаше, бе? Така. Вау! Как мога да скача до там? What? Хора. О май гад, чакайте да не пипам. Как мога да скача до там? Оле, ужас. Добре, ще си сложа платформа. И знаете ли какво? Опа. Всъщност дайте да я махнем това. Е така. А, what? Ха! О, добре! Горе съм. О, затваря се! Това е много яко. What? О, май гад, това е толкова яко. Двигателят! Кажете ми, че не е яко, просто това е брутално. Така, да разгледаме какво друго имаме тук. Електричество, нещо, албала, глупости. Нищо особено. О май гад. Това изглежда брутално. Абе тука. А имаше third person, да. Я чакайте. Качваме се. Е, не мога да се отдалежа. Аз също. What the fuck? Така. Дайте да станеме. Имаме две туалетни. Их. Уа, за хора! Време да го подка... What? Мърдаме си главата. Но как да го подкарам? Добре. Тук имаме проблем. Не знаем как да го подкараме. Не. Third person. Нам път. О! О! Ко? Не! А, добре, как се движи? С три! Когато задържите 3, това чудо се движи. Ама то е адски бавно! С 2 се отваря това. Все едно става това. Малко бавна машина. Други бутонища нямаме ли? Ноуп. Добре. И сега се гличахме. Ами ще трябва да я разрушиме. Фак.
Изядохме го. Лошо впечатление ми направи тази машинка. Очаквах да е по-бърза. То се отказа бавна. Добре, време е да пробваме стоножката. Тя обаче усещам, че ще бъде яка. Добре, това какво е? О, някакви прости дето ли трябва пипам. И? Еба ти якото хора! What the fuck? И завива! Ужас! А кажете ми сега, че това не е готино. О, и назад, и напред. Леле, мале. Кой го е измислил? Евала му правя. Просто това е брутално готино. Я, чайте на first person. Идвам за теб! Ще ти дам със своята стоножка! Това е готино. Добре, това е по-яко даже отколкото очаквах. Много готино се движи. Давайте да преминаваме и към другите, които са може би най-очакваните от вас. Покемон простотиите, така да видим. Тук има някаква топка, която топка... Да, има бутонче. Уау! А, чакайте! Аз не влязох. О, това се затвори! О, това се затвори! What? Fuck. Graphics. Играта ми вървише с... Ужас, щупи! Уарак! Компа ще ми гръбне! Каква е та топка, бе? Оле боже. Стой далеч от мене. What the fuck? Добре, са не може да я унищожа по някакъв начин. А не, това ще изтрия блюпринта. А, фак, аз излизам от този свят. Ексит. Добре, правим директно нов свят. Фак. Create. Ужас! Компа ми! Всичко ще гръмне! 14 FPS! Добре, друго си е така. Ужас. Какво беше това нещо, бе? Я, та топка се надявам да не лагва толкова. Покемони. Ужас. Ой, тя е с бутонче, хора, не. Това е колата. Това е толкова готино. Покемон кола. Кое ще кажете? Имаме бутончета. Стара на топка! О, да. Не мога да се отварам... не! Това е брутално вече. Значи, в момента не мога да дам газ. Става на кола. Имам брутална идея. Къде се забих момент? Така. Не искам да пиша. Спри! Аз съм пусал копчетата! Добре. Имам брутална идея, гледца. Газ да дука. И трансформ. Спира се. Ей, та обаче горе, ако се кача на планината. Дали ще спре? Я да видиме. Така, малко е нестабилно и се кара някакво шантаво, но остава. Виждате, не се обръща. Ще бъде ли обаче достатъчно мощна да изкачи тази планина? И след това няма да спре, нали? Само това се надявам. Ох, ох.
Ударихме на дърво. Не! Топка! Трансформейшн. Е, това е момента. Фейл. Мак, мак, мак. Всъщност, търкана се, ама... Не толкова колкото очаквах. Все пак, това е готино. Щупи ли се? Какво стана с машинката? Опа. Да, я. И така сега, ако я затвориме. Добре, то не може да се влезе, да се излезе. Това е малък проблем. Ама, кажете ми! Това не е ли готино, ей така, да седите и да знаете, че си имате покемон топка и да ви е на кола. Не знам, мен ли това е изключително ме кефи. И сега, ако може, ей сега! Ей, не става. Не знам хора, до тук обаче ще приключвам с този клип. Надявам се нещата, които ви показах, да са ви харесали. Освен това, и вие може да си ги свалите, да се събскрайбите за това от workshop-а. Видяхте как се казват, сега ще ви ги покажа още поведнъж. Само момент да изляза. Фак, аз пресаках. Съм идиот. Така. Разглабяме топката. Ето как се казват нещата. Всеки, който иска, може да си ги... може да се събскрайбне за тях, както казах. Така, Pokemon... Pokeball Transformer Car. Pokeball Runner Thing, което ми гръмна компа. Синтпиди и AT-AT, всеки от вас може да си ги свали и да ми каже дали на някой от вас компа му е издържал поне над 30 FPS на уна. Просто ти естествено, че на някой ще издържи, но явно му е твърде шит и не успя. И хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако така харесало, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Здравейте всеки ден, Бори Чаксмен, ще си видим следващия клип. Чао!